Щастливо семейство. Най-големият зелен лист по нашите места е несъмнено листът на репея. Ако го сложим отпред на тялото си, той ще бъде като престилка. Поставим ли го пък на главата си, когато вали дъжд, ето ти същински чадър. Толкова голям е той. Репеят никога не расте сам. Дето има един, там непременно растат и много други. Просто великолепие. И цялото това великолепие служи за храна на охлювите, на големите бели охлюви, от които хората в старо време са готвили фрикасе и са казвали при яденето: «Ах, колко е вкусно!» И наистина, те си въобразявали, че той е ужасно вкусно. И понеже охлювите се хранеха с репи, затова и хората сееха репея. Имаше един стар рицарски чифлик, където вече не ядяха бели охлюви. Те почти всички бяха измрели, но репеят беше останал. Той продължаваше да си расте и лека по лека покри всички пътечки и лехи. Да се тури край на неговото размножаване беше невъзможно, така че най-сетне се образува същинска гора. Само тук-там се мяркаха още по някоя ябълка или слива и ако не бяха и те, никой не би помислил, че това е било градина. Всичко наоколо беше покрито с репи и тук именно доживяваха дните си последните два стари бели охлюва. Те сами не знаеха на колко са години, ала помнеха много добре, че някога бяха много повече, че произхождат от другоземен род и че за тях и за техните роднини беше насадена цялата тая гора. Старите охлюви не бяха излизали нито веднъж из своята гора, но знаеха, че освен нея на света съществува и друго нещо, което се нарича господарски замък. Там варяха охлювите, докато те стана съвсем черни, а след това ги слагаха в сребърно блюдо. Какво ставаше после, те не знаеха. Те също тъй не знаеха и дори не можеха да си представят какво значи да бъдеш сварен и да лежиш в сребърно блюдо. Във всеки случай, то трябва да беше нещо много хубаво и главното – много плодородно. И нито майския бръмбър, нито жабата, нито дъждовният черви, които охлювите разпитваха за това, можеха да им дадат някакъв отговор. До сега никой от техния род не бе сваряван и не бе лежал в сребърно блюдо. Старите бели охлюви бяха най-знатите същества на света. Това те знаеха много добре. Гората съществуваше само заради тях, а и господарският замък бе направен само за да бъдат те варени в него и да лежат в сребърно блюдо. Живееха си охлювите тихо, спокойно и твърде щастливо, и понеже нямаха деца, взеха си едно маничко, просто охлювче, което възпитаваха като свое дете. Това тяхно храниличе не растеше, защото беше от обикновена проста порода. Ала на старите, особено на старата охлювица, се струваше, че то се оголемява. И затова тя постоянно молеше бащата да попитне черупката на малкото, ако очите му не виждат добре. И бащата пипаше и се съгласяваше с майката. Веднъж валеше силен дъжд. «Чуваш ли как плющи по листата на репея?» каза старият охлю. Бум-бум, тра-та-та. Ето и започне да капе, каза охлювицата. Ето и по стъблата потече. Ще видиш колко влажно ще стане тук. Как се радвам, че ние и синчето ни си имаме такива хубави къщички. Трябва да си признаем, че за нас са се погрижили повече, отколкото за другите същества. Сега се вижда, че ние сме първи в света. Още от самото си раждане ние живеем в собствени къщи. Ралейната гора е посадена само за нас. Ах, как ми се иска да знае колко далеч се простира тя и какво има зад нея. Нищо, каза старият охлюв. По-добре от тук никъде не може да бъде. Аз поне не желая нищо по-хубаво. Разбира се, извика охлювицата.
но на мен все пак ми се иска да попадна в господарският замък, за да бъда сварена и сложена в сребърно блюдо. Тъй е било всички наши прадеди и в това, повярвай ми, трябва да има нещо особено. Може би господарският замък е разрушен отдавна, рече Охлювът. Или пък е обрасъл с репеи, та хората не могат да излязат оттам. Пък и защо ли ще бързаме? Но ти вечно бързаш и малкият започна вече да ти подражава. Ето, от 3 дни насам той се катери непрекъснато по стъблото. Просто свят ми се завива, като го погледна. Хайде сега, не го навиквай. Той пълзи внимателно. Той навярно ще ни достави много радости. Пък и за какво ли живеем ние, старците, ако не за него? Но ти мислил ли си, отде ще му вземем жена? Дали там по-нататък в гората няма още някой от нашия род? Черни охлюви без къщи има, разбира се, каза бащата. Но те са ужасно прост народ, макар че имат голямо мнение за себе си. Тая работа, впрочем, можем да поръчаме на мравките. Те постоянно тичат насам-натам, като че имат кой знае каква работа. Те навярно знаят къде може да се намери жена за нашият син. Знаем, хей, каква хубавица, рекоха мравките. Само, че тя едва ли ще се съгласи да дойде при вас, защото е царица. Толкова по-добре, отвърнаха старите. Ами, има ли си тя къща? Не къща, а цял дворец. Чудесен мравешки дворец с 700 входа. Благодарим покорно, рече охлювицата. Нашият син не е за мравуняк. Ако не знаете някоя по-добра булка, тогава ние ще заръчаме на комарите. Те летят и в дъжд, и в слънце, и познават ренейната гора на душ и на шир. Но ние знаем булка за вашият син, казаха комарите. На 100 човешки крачки от тук върху един стрък коприва седи малка охлювка с къщичка. Тя е съвсем самичка и точно на такава възраст ще може да се омъжи. Да, от тук оттам няма повече и от 100 човешки крачки. Тогава нека тя да дойде при него, рекоха старците. Нашият син има цяла релейна гора, а тя има само едно стръкче. И комарите отлетяха при охлювката. Минаха 8 дена, докато тя направи това пътешествие. И ето какво значеше добра порода. После отпразнуваха сватбата. 6 светулки светеха с всичка сила. Изобщо сватбата беше много тиха, защото старците не обичаха шума и веселбите. Затова пък старата охлювица каза чудесна реч. Бащата не можеше да говори. Той беше твърде развълнуван. И тъй, те дадоха в наследство на младите цялата репейна гора, като казаха онова, което винаги повтаряха, а именно, че от релейната гора няма нищо по-хубаво на света и че ако те, младите, живеят честно и почтено и се размножават, рано или късно ще попаднат ведно с децата си в господарският замък, където ще ги варят, докато почернеят и ще ги сложат в сребърно блюдо. Като свършиха речта си, старците се прибраха в къщичката си и вече не се показаха навън. Те заспаха. А младите охлюви започнаха да царуват гората и оставиха след себе си голямо потомство. И понеже не им се отдаде никога случай да бъдат сварени и сложени в сребърно блюдо, те дойдоха до заключение, че господарският замък е рухнал и че всички хора по света са измрели. И тъй като никой не се опита да им противоречи, това значи беше истината. И по листата на репея падаха дъждовни капки, за да се веселят охлювите с музиката на тъпани, а слънцето светеше, за да раззеленява релейната гора. И охлювите бяха щастливи. И цялото им семейство беше щастливо. Много, много щастливо.